Здравейте хора! Добре дошли в трети епизод в Бетварс. Не от поредицата, а от една игра, нали? Почнахме една игра и още не сме довършили. Всъщност аз ще и да направя и така. Купувам си меч, кирка и сега друго не ми трябва. Направо отивам... Ето го. Падай. Падай. Това падна, хора. Всъщност ще си купя малко храна. Така. Ето, храна. Да може да едем. Да, това е ранче. Така. Да ми се възстанови живот. Аз го виждам. Ето го много стървано. Сега ще ви го покажа. Ето го. Ето там. Ето ела. Лодка, само да ям. Така. Добре. Вече може да идва. Бутонта. Бягай. Така убихме го. Те. Бягай. Добре, седна. Три аероности, две. По-скоро още едно. Пак го виждам. Ето го, е там в кръгче. Опитва се да дойде, ама няма. По-бързо. Айде да е само едно айрон. Ай ти, какво? Бързо си вземам меч. Кирка, така. Какво? Така. Ето го и там купува си нещо. Но ние няма да му дадем. Така. Тръгваме. Без броня, ама голяма работа. Ето го. И... Той пък взе, че свърши. Мачо, играта. Ей там зарежда една игра. И хора ще се върна когато почнем. Защото едва ли ще почнем веднага, затова и така хора почнахме. Така. То му пуска се на един и същ такова остров и така. Здрасти, тате. Не ще да ви даде айрон. Ще чакам да го върне и да го взема. Бърни. Нещо да не те.
Не ще ми дете. Окей, супер. Имаме път към средата. Здрасти. Окей, благодаря за блокчето. Така. Най-накрая ми даде айрон. О, аз имам 8. Супер. Така. То и ми остана едно. Сега събирам 5. Така. Тези идват ли? Идват. Добре. Ама не са заградили леглото. Чай, моля го счупам. Не. Знаех си. Обикновено и на Его Арас не може да счупи свечето. И тук на Бето Арас не може да счупи леглото. И така. Айде съм готов. Събрахме ги. Меч. Кирка. Храна. И блокчета. Така. Готов. 2 айр. Няма да ви покажа. Така, стоявам. Преди да... Там нези са наши. Отивам на там. Ние сме първите на средата. Явно сега. Така. Айде, аз отивам. Упс, сега падна. Така. Така. Правим така. Те счупиха ли леглото? Да. Окей. Това е добре, сам че се не мога да излеза. Мога. Готово. Така. Така. Лека да не падна и отивам след тях. Сега хора, ще чувате прав смекачката. Извинете, ще се опитам да го заглуша. Здрасти. Тези са зелени. Добре. Така, нашите са много слаби. Нямат нито броя, нито нищо. Само една кирка явно. И ето има една пръчка. Спока, ще постаря път. Ето си от миналата игра. Помня го. Беше много гаден. И накрая завършихме равни. Да. Ама това не мога да разбера какво е. Това е лодка. Така. То отиде на там. Надявам се, че ще си справи. Но ще ида за всеки случай. Да не вземат да го килнат. Отивам. Така. Елате бе. Елате. Тук бе. Елате бе. Как ще да падна. Окей, той го счупи. Сега бързо ще ям. Така. Сега трябва да ги убием. Умира
умираш. Умря. Умира. Готово. И те няма да се върнат. Така. И така. Готово. Нека се връщаме. Така. Надявам се да няма никой на средата. По-скоро да няма, да не е дошъл онзи, нали? То само ни и там онзи синя. Чакай, това не е синя. Къде е синя? Добре, е синя просто, не знам къде. Ето го. Ето е този. Айде, да тръгваме. Тега сме губили време. Така. Аз ще строя. Да, само няма бутни. Не ми щупи блокчето, де. Той отива от там. Окей. Така. Правя ето те. Оу. И бягам. Как можах да падна? Как можах да падна? Няма му дам да дойде. Добре, как толкова бързо си взимат кирка и такива е? Колко струва? Тя струва 4. Ай, добре, и аз се направя така. Айди. Купувам си една кирка. И тук не мога. Чакайте, мога да си купя. Ето това. Няма голяма разлика между пръчка и това. Блок, плиз. Сори, пичо, ама аз нямам блокчета. Трябва ми храна, аз нямам. Но няма да си взимам. Се спечелен тая игра, казвам ви. Той от ми гледа, се му щупа яйчето. Няма блокчета. Те огътнаха, само че ето там. Аз трябва да взема блокчето. Аре, слагай. Така. Браво. Чакайте, че нищо не виждам. Аз направо скачам. Така. Бърни! Стига бе! Извинете, ама бърни, лай малко. Ето. Аз се занимавам. Той си падна. Ето го. Къде? Той къде отиде, бе? Окей, нищо. Но ние печелим тази игра, хора. Ние печелим. Така. Ето той вече няма яйце. И може да търсим. Да. Той е отисва на някъде. Никъде. Е отишъл. Ничего. Сега ще разберем. Ще изкача най-отгоре ето тук и ще огледам да видя къде е той. И ние печелим тази игра, то няма смисъл да огледам. И така, хора, това ще е края на клипа и чао-чао.